Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Намираме се в гармажерията Ями Ями и пред нас има едно добро количество месо. Искам да ви покажа най-напред това месо с идеята да ви го покажа в този вид, после да го нарежа, да го приготвя и да го мариновам, да го осоля. И след това от осоленото месо ще правя различни видове колбаси, като няма в този вид да ви показвам месото, когато вече е осолено. Какво имаме тук? Имаме свински врат. Вижте какво хубаво парче. Това е свински бут, който вече съм изчистил и ще нарежа на по-малки парчета. Ще ви покажа и месото втори клас. Това нека да го наречем първи клас. Ще ви покажа и месото втори клас, по което има мазнини. И това е едно прекрасно парче, както виждате, свински гърди, което също ще нарежа на парчета и ще го мариновам. Сега остава да изчиста месото, да го нарежа и ще се включа отново. Ето, скъпи приятели, това, което виждате тук е свинския врат, вече нарязан на малки късчета, който сега ще претегля и ще му сложа сол, за да се осоли. Това тук, което виждате, е свински бут, който е изчистен от мазнините, така наречения първи клас. Също ще бъде премерен и осолен. А в тази тава има три вида месо. Това са свинските гърди, които ви показах, вече нарязани. Това е говежди джулан и това е свински бут втори клас, който изчистих от този, който ви показах, първи клас. Това са общо трите меса, около 30 кг. Това е, сега виждате, месото, което използва Ями Ями за своите колбаси. Така най-добре ще разберете от какво са направени те и как се правят. Както вече казах, ще измеря месото, ще му сложа сол и ще го мариновам за 2-3 дни, след което ще направя поне 2-3 вида колбаси и ще използвам това цялото месо като основа. Намираме се отново в гармажерията Ями Ями и отново ще направим някакъв интересен колбас. Тук ще ви покажа всичко как става, как се прави, не веднъж съм ви казвал. Преди филма ви показах базата на месото, която правихме и от базата ще приготвим този колбас. Единственото добавка сега е сланината, която ще засолим допълнително, както и да е. Този колбас реших да го кръстя колбас шафран и ще разберете защо. Но първо да започнем с месото. Месото е следното. Това е свински врат, вече осолен. Това е свински бут, осолен. Това е първи клас, без мазнини и сланина. Всички мерки, всички пропорции ще намерите под видеото в описа на рецептата. Какви подправки ще са ни необходими? Това тук е сух чесън, това е захар, това е кориандър, това е черен пипер, това е сол и тук най-накрая, но не на последно място, е шафрана. Който шафран се продава по магазините, какъвто намерите, такъв вземете. Мисля, че ще се получи нещо интересно. Сега ще смеля месото на няколко различни размера. Половината от врата ще смеля на 8 мм, а другата половина на 3 мм. Сланината ще нарежа на 6 мм и бута първи клас на големи парчета 12 мм. След което ще сложа подправките и ще забъркаме всичко в машината. Забравих да ви кажа, че в този колбас ще сложим по 100 мл на всеки килограм месо. Ето, скъпи приятели, вече смляното месо за нашия колбас шафран. Това е най-ситно смляното. Това е свинския врат. След това е сланината. След това е по-едро смлян свински врат и най-накрая тук вече на 12 мм по-големи парчета ще бъде свинския бут първи клас. В тази купа съм смесил подправките, солта. Разбира се, солта аз предварително съм осолил, но вие трябва да смесите подправките, солта, шафрана, всичко много добре. И сега като сложа в машината за бъркане
бъркачката да се меси месото, ще сипвам по-малко и така ще се умесват подправките, ще се поеме водата и всичко останало. Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. След близо 20 часа престояване на месото за колбас шафран в хладилника. Вижте, то вече се е овкусило. Вижте как добре е слепнало. Хрумна ми една идея за тези от вас, които искат да си направят такъв салам, такъв колбас, примерно печен във фурната. Затова ще направя една част от него сега пред вас. Дори няма да използвам обвивка, а ще го завия в целофан за печене. Така, от каймата отделих 3 горе-долу равни топки по около 600-700 грама. Ще намокря тук дъската, която имам и ще ги умеша така, че да им излезе въздуха. Може също и така да ги натиснете, така че вътре да не остава въздух. Така, след което ще ви покажа един номер, който съм ви показвал и друг път. Може и да удряте, ако искате, в плата, но аз така предпочитам. Вземате едно парче по-дебел найлон, моето малко мъничко, но в момента нямам по-голямо, надявам се да успея. Слагате няколко капки олио, някакво растително масло. След това, предварително така сме направили малко продължена форма. Така, загръщате. Така. И с пръсти започвате да избутвате така, след което овалвате, варирате. Налага ми се да обърна по диагонал, защото парчето става доста по-дълго и с тази пластмасова шпатула започвам да го удължавам по-малко, докато стигне диаметъра, който съм решил да направя, което ще бъде нещо такова. Постигнахме тази цилиндрична форма. От пликове за печене съм срязал и съм направил в тази форма на правоъгълник целофан за печене, прощайте, не хартия. Слагам парчето в центъра, го оформям пак като има нужда, след което завръщам един път и с шпаклата в основата го притискам. Така. След което плътно завивам втори път. И така плътно до края на целофана. Сега трябва да го завържа. Първо завивам много добре, да се оплътни. Завивам края, след което поставям връзката, вижте, ето по този начин. Така, завивам. И стягам в двете посоки. След което завързвам един път. Така. И продължаваме. Сега от другата страна. Така много хубаво. Завивам така, че да стане плътно, стегнато. И слагам другата връзка.
Така. Вижте, добре се уплътни. Така, след което завивате отново, за да се получи стегнато парче. В едната посока единия край, в другата посока другия край и завързвате. По този начин се стягат допълнително батона. Така, и мога да ви кажа, че за мен най-сигурният начин е следния. Най-сигурният начин да стегнете месото, да празнини, ако има, да бъдат елиминирани, е по средата да го стегнете с връзка, само че така го стегнете, че да не го прекъснете. Прехвърляте отдолу, за да стане двойна връзката и стягате. Искам да ви кажа, че тази ще стана саламче от всякъде. Режете от целофана да направя много, просто перфектно. По същия начин ще направя и другите две парчета, да не отнемам време да удължавам излишно филма и ще се видим след това. Ето, скъпи приятели, как изглеждат нашите батони, нашите салами. Съвсем на салам си прилича. Искам да ви кажа, че с този целофан най-добре е да се изпечат в фурната. Може и в топла вода, но не препоръчам, защото водата ще влезе вътре, ще се размаже, затова по-добре във фурната. Ще ги взема от дома в къщи, защото имам подходяща фурна и там ще ги печа. Ето ги нашите щафети, нашите батони с шафранов колбас. Вижте колко интересно тук се вижда на места шафрана. Той ще придаде много интересен аромат на този колбас. Надявам се, че ще стане супер. Тези от вас, които си направят, също ще останат доволни. Вече сме в кухнята при печката, която знам как пече. Първо трябва да сложим колбаса да се загрее на около 50 градуса за около 20-25 минути. След което ще покачим на 60 градуса да работи фурната и когато в центъра на щафетата температура стане 50 градуса, тогава ще увеличим на 80. Защо правим това? За да не се стопи част от меката мазнина и да не се удали бульон, да си остане салама както трябва да бъде салам. За това ще действаме постепенно, докато получим, надявам се, нещо добро. Нагласяме фурната на 50 градуса, слагаме за половин час колбасите вътре да се стоплят. Ето, скъпи приятели, температурата на месото в батоните достигна 52 градуса и сега вече ще увелича фурната на 80 градуса и ще изчакам поне още един час. Според мен ще бъде достатъчен, за да се сготви колбаса, за да се получи колбаса. И така, скъпи приятели, нашия салам шафран вече е готов, изпечен. 2 часа и 40 минути бяха необходими, за да се сготви, за да стигне до 70 градуса. Сега от тук нататък го оставям да изстине, след това да се оплътни, да се охлади в хладилника, след което утре ще го опитаме. Дойде часът на дегустацията на този салам, който нарекахме шафран. Салама без обвивка, който направихме в целофан и така поне изглежда много обещаващо. Мисля, че сега е момента да го опитаме. Изглежда доста стегнат. Да видим какво има вътре. Ето, скъпи приятели, мисля, че е повече от добре това, което виждаме. А сега трябва да отрежем и да го опитаме. Как е на вкус. Ето, скъпи приятели, мисля, че салама по нищо не се различава. Тоест,
мисля, че сега много малко се различава от това, ако беше в обвивка. Ето едно парченце. Искам да ви кажа, че е страхотен. Наистина много добро попадение, много добър вкус. Направете си такъв, сам ще останете доволни. Особено хората, които не искат да се занимават с обвивки, пълначки и такива неща. Вземат си мляно месо, подправят го в целофана, както ви показах на филма, печат и имат колбаса. Лесно и проста работа. Ако ви е харесало видеото, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. От мен всичко хубаво, бъдете здрави!